Добре дошли в Университета по хранителни технологии. Не, аз говоря достатъчно силно. Имаме удоволствието да присъстваме на лекция Микробиомът, невидимия орган, който управлява човека, която лекция ще бъде представена от инженер Даниела Любенова. Надяваме се всички да намерите нещо интересно в лекцията и след което да проведем и някаква дискусия. Заповядай, Даниела. Благодаря. Уважаеми колеги, уважаеми гости, аз съм инженер Даниела Любенова Стойкова, магистър-технолог, выпускник на Университета по хранителни технологии. През годините като технолог и като ръководител лаборатория имах възможност да изуча влиянието на храната върху човешкото здраве. Интересът ми към микробиома ме заведе в Москва, където получих след дипломна квалификация като експерт по чревен микробиом в Университета по образователна медицина. И там се подготвих за работа с един от най-мощните стандарти за изследване на микробиоцинозата в тънките черва, чрез който можем да осветим микробиоцинозата в тънките черва. Зона, която често остава недиагностирана в клиничната практика и с помощта на над 50 микроорганизма, с помощта на тяхната визуализация, да правим своята диагностика, своята оценка, и това е един изключително мощен съюзник в клиничната практика на всеки лекар, нутрициолог и специалист по хранене, както и технолог. Изучавам и практикувам фунготерапия, което е терапия с лечебни гъби. В следващия един час ще ви потопя в света на микробиома. Преди това искам съвсем малко внедряване в терминологията. Микробиот – това са абсолютно всички микроорганизми, които обитават даден биотоп. В днешната лекция ще говоря за човешката микробиота. Това са основно бактерии, микроскопични гъби, вируси, както и простейши, археи и така. Микробиом, това е малко по-широка представа, включва микробиотата, генетичния материал и метаболитите, които произвежда. Дисбиозата, това е нарушено равновесие на микробиотата, което се свързва с всички метаболитни, психични, автоимунни и онкологични заболявания. Огромната научна база за микробиома в световен мащаб отвори пътя на нова научна дисциплина, каквато е микробиомната медицина. Това е един медицински подход, който е базиран на изследването на микробиотата и оценява дисбиозата като ключов фактор за, няма да бъда крайна, ако кажа, над 90% от човешките заболявания. Използват се микробни маркери, които се изследват чрез тестове като хромотест или 16 СРНК и ДНК секвениране. Прилагат се персонализирани интервенции и се постига възстановяване на микробния баланс чрез инструменти като храната, използването на пробиотици, пребиотици, постбиотици. Преценя се начина на живот и разбира се с биологично активни добавки. Микробната медицина е един интердисциплинарен подход, който обхваща и гастроентерологията, и имунологията, и комбинира невронауката, нутрициологията и молекулярната биология. Именно огромната база данни позволи на микробиомната медицина да специализира осите на влияние на чревната микробиота към организма. Всеки биотоп в организма е една малка вселена и има своето значение за нашето здраве и за нашето самочувствие. Но като най-важен се оценя за здравето чревния биотоп, който се разделя на тънкочревен и дебелочревен биотоп. Затова и осите на влияние на чревната микробиота са
черва, така може би изучената ос е черва-мозък. В тази ос се изучават заболявания като психични разстройства, аутизъм, нейродегенеративни заболявания. Оста черва – сърдечно здраве. Оста черва – кожа с заболявания като псориазис, всички дерматити, рак на кожата, всички метаболитни заболявания, наднорменото тегло, диабет втори тип, онкологичните заболявания, свързани с метаболизма, автоимунните заболявания. След пандемията от COVID, широк отзвук получи и развитие и в момента получава оста черва бели дробове. Не са показани в слайда изключително интересни оси. Това са черва костно здраве и черва мъжко и женско репродуктивно здраве. И като заговорих за репродукция, искам да споделя с вас как се сформира и придава микробиотата. Предаването на микроорганизми, на микробни метаболити, въздействието на микробиотата започва още вътреутробно, още по време на развитието на плода в утробата на майката. Вече е разбит мита, че майчината утроба е стерилна и детето се ражда стерилно. На границата на плацентата бактериална транслокация има доказана от червата на майката към ендометрия и оттам през плацентата контакт с детето. Естественото раждане и кърмене е един напълно оптимален старт, през който толкова е важен, толкова е истински. Искам да го споделя с всичките жени, момичета, които са тук. Природата е програмирала развитието на човека да започне чрез преминаването на детето през майчините пътища и първата порция микроорганизми, които населяват стомашно-чревния тракт, детето поема именно през този период. И тази порция микроорганизми е перфектна колекция, изградена, оформена в родителското тяло специално за това дете. След раждането, по време на кърването, при транслокацията от червата към млечните жлези, за това дете, от тези микроорганизми се поема точно приготвеното, абсолютно ювелирно приготвяне на вида на кърмата на тази жена за това дете, родено по този начин. Затова апелирам, ако няма необходимост медицинска, децата трябва да се раждат по естествен път и да се кърмят. И дори да се случи цезарово раждане, има доказан протокол, който този по-лош старт на живота бива преодолян. Първите 1000 дни от детето определят бъдещето здраве, имунитет и когнитивно развитие. Тоест, микробиотата на всеки от нас се е сформирала през тези първи 1000 дни, през които броим 270 дена вътреутробно и 730 дни до 2-годишното развитие на детето. Защо микробиомът се определя като втори геном? Проектът Човешки геном, който завърши 2003 година, показа на научния свят, че човешките гени са малко над 21 000. Колективният геном на нашата микробиота наблюдава над 4 милиона гени, които обладават огромна генетична мощ. Микроорганизмите влияят на всяка клетка и на всяка система в човешкото тяло и на генетично ниво, като влиянието се изразява върху експресията, изявата на човешките гени, чрез метаболитните продукти, които микроорганизмите образуват. Затова в състояние на дисбиоза и при нарушено микробиота има възможност гени да бъдат отключени, тяхната изява да бъде променена и това да доведе до дебют на сериозни заболявания, пак в сферата на онкология, диабет, алергии и други. С тези два слайда искам да направя едно изключително важно уточнение. Говоря изключително и за чревната микробиота. Микроорганизмите в чревната микробиота се разделят на два вида.
транзиторни или просветни микроорганизми, които минават през просвета на червата и се изхвърлят чрез фекалната маса. Тази микробиотна маса, общност, тя е променлива. В рамките на няколко дена, до 10 дена, 2 седмици, можеше да бъде напълно променена и нейното оценяне, нейното изследване няма връзка с здравословния статус на приемника, на човека, който носи тази просветна микробиота. Още повече в транзиторната микробиота много често се срещат и патогенните и условно патогенни щамове. Докато постоянната резидентна микробиота, която се намира в лигавичния слой върху чревния епител, е тази, за която споменах на предния слайд, че е предадена от майката, майчиното наследство и е развита в първите години на живота. Тази микробиота, пристенната, резидентна, още наречена, тя ни съпътства през целия живот. Представители на тази микробиота, имайки предвид, че сме ги получили от майка си, от първите контакти с баща си, това са щамове, които идват от нашите предци. Това е наистина наше наследство, което ние ще предадем на нашите деца. Затова изучаването на пристенната микробиота всъщност е това, което е важно за самата наука и за хората. Микробно-тъканния комплекс. Епителните клетки на червата. В ляво, ваше ляво, това е състояние здраве. Чревният епител, плътни, здраво прилепени една до друга чревни клетки с здрави, чисти власинки. Върху епителните клетки се разполага мукозен слой, който го разделяме напълно условно на два слоя. Първият слой е гъст, непропусклив за микроорганизми, но пропусклив за тяхните метаболити и за хранителните субстракти, извлечени от веществата. Втория мукозен слой е по-рехав. Той е дома на пристенната, резидентната микробиота. В състояние болест, условно, забелязвате неплътни контакти между епителните клетки, липсващ или съвсем малък рехав мукозен слой, съответно много малко резидентна нормобиота и възможност на живи бактерии, хранителни тригери и части от мъртви бактерии да преминават през епителните клетки и да влизат в интерстициума. Това е съединителна тъкан под чревният епител, в който е разположена имунната система и нейните клетки. Състоянието, е известно в социума, както и в лекарските среди, като синдрома на съдраните черва. Още един път показвам състояние здраве, друг слайд и състояние на възпаление. Ако върна, искам също да покажа същата картинка, но в друг автор. Състоянието дисбиоза има степени. Не можем да кажем, че си лягаме здраве и се събуждаме болни. Това не е вирус. Дисбиозата се развива с години. При всеки е напълно индивидуално, за да бъда категорична, но имам наблюдение, че при някои хора се развива 15, 16, дори 20 години. Искам да кажа специално за жените, за момичетата, че проблемът с болки по време на менструация е един от първите символи, признаци за чревна дисбиоза, който не трябва да бъде пренебрегван. И така, как се изследва микробиома? Тъй като биотопа на тънките черва е място, което трудно се достига чисто физически, разработената нова медицинска технология в областта на лабораторната диагностика, хромотест, с която се запознах, учейки в Руската федерация, дава оценка на състоянието на тънките черва чрез използването на газова хроматография и мас спектрометрия. Методът е неинвазивен,
кръвен анализ, чрез който, чрез газмасова хроматография се определят метаболитите на микробите, населяващи престенната микробиота, престенния слой на червата. Метода от 2010 година, вече 16 години, има разрешение за ползване като нов стандарт в лабораторната диагностика. Така изглежда анализът, който в маркери от 1 до 28 в червено показва точно престенната резидентна микробиота и както виждате всички микроорганизми, подредени като анализ от пипер, много ясна представа дават на състоянието на всеки отделен човек, който прави този анализ. В червено се вижда свръхрастежа, в синьо съответно е липсата на съответните микробни единици. Мога да кажа, че това е единствения анализ, който може да се използва при деца от 0 годишна възраст. Лабораторията има достатъчно база данни, за да предостави адекватни референтни норми. Освен представители на постоянната микробиота, които се срещат в над 90% от населението, виждаме представители и на транзиторната микробиота, както и микобиома. Това са микроскопичните гъби, които обитават нашето тяло, с 4 представители Candida, Aspergillus и микромицети, както и състоянието на вирома, херпес вирус, Епщайн вирус и цитомегаловирус. Това е биотопа само на тънките черва. Тъй като много пъти споменах думата дисбиоза, а това е много общо понятие, искам съвсем набързо да ви покажа основните 7 вида дисбиоза в биотопа на тънките черва. И това е дефицитната дисбиоза. Всеки човек може да попадне в дефицитна дисбиоза, ако е подложен на продължително антибиотично лечение, ако се придържа към еднообразна диета или се храни с храна, в която липсва достатъчно фибри. Ферментативната дисбиоза е приоритет на хората, които обичат бързите въглехидрати, сладкоежките. Друга дисбиоза, пропионокиселата, която също се изявява в анализа, когато се консумират бързи въглехидрати, но тя води до забързана моторика, до болки и до често посещение в тоалетната. Протеолитичната дисбиоза. Моите наблюдения показват, уважаеми колеги, че много хора, не знаейки, се намират в протеолитична дисбиоза. Тя се характеризира с неусвояване на протеините в тънкото черво. И хранителните режими, които трябва да се препоръчват в тези случаи, трябва да имат на предвид това затруднява усвояване на протеина, който започвайки да гние, отделя индоли, скатоли, отделя химически продукти като тиметил, амин, оксид, ТМАО, който от своя страна е продуцент, може да предизвика сърдечно-съдови и подобни заболявания. Така че, когато говорим за храната и за дисбиозата, храната е един основен прием, метод, по който можем да повлияем на определено състояние. Разбира се, протеолитичната или гнилостнощи наричана дисбиоза иска и преглед при съответния медицински специалист. Много интересно е синдром на повишено бактериално присъствие, така нареченото СИБО. В биотопа на тънките черва той може да бъде представен от различни кластери, а също така може да има и дислокация на бактерии от дебелото в тънкото черво. СИФО, синдром на повишено гъбично присъствие. Както вече ви казах, в човешката микробиота най-голям процент имат бактериите. Но в много случаи, особено при липсваща микробиота, в човека могат да се развиват повече микробиома, т.е. гъбите да станат доминанти. А когато господар в червата и в други биотопи са микроскопичните гъби, тогава последиците са само за сериозна дисбиоза и много проява на различни заболявания. Микроскопичните гъби са изключително устойчиви, еволюционно
развили еволюционна устойчивост и борбата с тях изисква изключително познание, както и прилагането на хранителни режими, както и прилагането на нутрацевтични протоколи. И последната дисбиоза, това е метаногенната дисбиоза, причинява се от бактерии, които произвеждат метан. Искам да ви покажа и няколко клинични случаи на комбинирана дисбиоза. Това е случай, при който има комбиниран дефицит на протеолитична дисбиоза и сиво повишено присъствие на микроскопични гъби. Каква възстановителна терапия в такъв случай може да се предложи и да се направи от гледна точка на храненето? Когато говорим за микроскопични гъби, винаги се започва с ограничаване на бързите въглехидрати или с антикандиден хранителен протокол. Избираме подходящ пост или пробиотик за състоянието на микробиотичното ядро. Подобрява се усвояването на протеини, след като има протеолитична дисбиоза. Това е постридиалния пол, който се вижда в анализа. И освен това, добавят се пребиотични храни и, разбира се, въглехидрати с нисък гликемичен индекс. Искам да обърна внимание на избор на пост и пребиотик. Уважаема аудитория, нито един жив пробиотик, който се предлага на нашия пазар, не остава трайно и не става част от постоянната резидентна микробиота. Той винаги е транзиторно преминаващ през червата и след няколко дни напуска нашето тяло. Не искам да кажа, че пробиотиците нямат своята полза. Напротив, те имат огромна полза и тя се състои в това, че възстановявайки организма, собствената микробиота, транзиторната микробиота, бидейки изградена от пробиотици, които са лакто- и бифидобактерии основно, подпомагат собствената микробиота да се развие равномерно и плавно да покрие повърхността на червата. Затова много пъти е по-добрия вариант да се избират постбиотици, които са метаболитите на микроорганизмите. И говорейки за микробиотично ядро, искам да обърна внимание, че микробиотичното ядро всъщност са 4 групи бактерии, които се срещат в над 90% от здравите хора, независимо от тяхните пол, регион на пребиваване, възраст. Това са така добре известните ви лактобактерии, бифидобактерии, елбактерии и пропионибактериум до вид Фройденрайхи. Набор от еволюционно стабилни видове, които са с ниска конкуренция помежду си, защото всеки пробиотик, който се приема, се оценя от организма като външно, чуждо видов организъм. Включва се имунната система, която се оценя пробиотика и запуска имунен отговор, който, когато пробиотика не е подходящ за съответния човек, може да доведе и до по-сериозно възпаление. Още един случай на анализ с хромотест, като основната диагноза е аутизъм, комбиниран с дисбиози, протеолитична, сибо и сифо. Искам да обърнете внимание специално на микробиотичното ядро, което е изнесено в определена таблица. За състояние здраве микробиотичното ядро трябва да бъде минимум 60%, а в някоя литература 70-75%. В предния слайд микробиотичното ядро на притежателя на този анализ е само 22%, което говори за изключително изтощаване на всичките основни представители. В този случай показвам съвсем противоположно. Микробиотичното ядро е сравнително добро, но искам да обърнете внимание на дисбаланса в самото микробиотично ядро. И показвам тези случаи, за да кажа, че избора на пробиотик трябва да не бъде насляпо. Надявам се в следващите години самата здравна система да осъзнае, че пробиотика трябва да бъде изписван на базата изследвания и да не бъде в толкова свободен прием на всички хора, които
си ги разменят като бомбонки. Това е мракобесие почти. Обърнете внимание на това детенце с аутизъм, той е на 6 години, виждайки от анализа, който е от края на миналата година. Да, на пръв поглед микробиотичното ядро е добро, 57%. Много от нас не могат да се похвалят с този процент. Но вижте какво става вътре в самото микробиотично ядро. Лактобактериите, простете, че ще бъда по-подробно, но наистина това е интересен случай. Лактобактериите, да, добре, чудесно. Пробиони бактерии, може малко по-добре, но никак не е зле. Вижте прекрасния наш любим коменсиал, бифидобактерии, почти двойно завишение. Вижте почти тройно завишение на еобактерии. Това е един явен случай, в който прекрасни, любими наши бифидобактерии, всички се стараем да си ги запазим и да ги поддържаме на високо ниво. В този случай могат да предизвикват сериозно възпаление и съответно неврология при такъв неописуем приръст. Вижте, еобактериите, специално с тях след малко ще кажа, но това дете е от години на пробиотици и всякакви варианти на симбиотици, без да има някаква представа, че всъщност те му вредят, защото бифидобактериите в този огромен приръст причиняват не само хронично възпаление на целия храносмилателен тракт, оттам на целия организъм, оттам на свръхактивност на имунната система. Те причиняват глутенова непоносимост, причиняват прекалено активация на определени системи, което в този случай това не е необходимо. Искам да прочета за еобактериите, за да видите тяхната и лоша страна. Родствени на клостридиите, микроорганизми, един от основните обитатели на червата, условни патогени с развита система от видови щамове с универсални свойства. Еобактериите участват като основни агенти в много възпалителни процеси и синдроми. Това е когато са превишени. Възпаление с неизвестна етиология, себорея, атопичен дерматит, възпаление на червата, глутенова ентеропатия, възпаление на венците, средиземноморска семейна треска, мистериозна болест на Ян Сяло и каквото и да е, синдром на раздразнените черва, пневмония, хроничен синузит, болест на Крон, парадонтит, артрит, простатит, муковисцидоза, ендометрит, ендокардит, неспецифичен вагинит, вродена сърдечна аномалия и други. Образуват водород и освобождават хистамин. Хистаминовата непоносимост. Ужасно състояние. Ако някой се е сблъсквал с него, може така просто съчувствие от моя страна, но това е биотрансформация на жлъчни киселини, индуцирани продукции на провъзпалителни цитокини. Прочетах всичко това и този каталог по вътрешни болести, за да ви покажа абсурда как някой път нашата коменсиална собствена микрофлора може да ни изиграе лоша шега, когато нещата са на сляп, когато се гадае и когато непрофесионално човек приема за себе си решения, които могат да съсипят неговото здраве. Този клиничен случай показвам, той е случай, в който има намалена стомашна киселина. Това е друг бич в момента. Много хора са с намалена хипоцитност, с намалена стомашна киселина и оттам съответно протеолитичната дисбиоза, пропионно-кисела дисбиоза, сипо-сипо, намалено усвояване на мазнини. Ако трябва в един такъв случай, в който виждате, че червените фарчета са много повече от сините, просто това е едно катастрофално здравословно състояние на притежателя на този микробиом. Ако трябва към такъв случай да се подходи с помощта на храната, да се използва храната като инструмент за възстановяване, естествено това няма да стане без наместа на лекарски екип, но намаленото усвояване на мазнини, намаленото усвояване на растителните протеини и на животинските протеини, да, и на растителните също, трябва специалиста, който провежда лечение и прави съответните диети, да се съобразява с тези показатели. Това са звънчета, без които нито един хранителен режим здравословен не може да бъде изграден. Още един слайд искам да покажа за връзката на чревния микробиом с кожата при състояние сиборея и при акне.
Тъй като говоря за Clostridium, говоря за Clostridium ramosum, който всъщност е много безобиден коминсиал, но когато е в приръст, предизвиква протеолитичната дисбиоза. Вижте в състояние си горея акне, колко е голям примърста на Clostridium. Елбактериум лентум от нашите елбактерии, за които прочетах, също е в лек приръст. Това е статистика, това не е единичен случай, като предните, които показах. И какво понижение на лактобактериите има в статистически случаите на кожна дисбиоза и връзката с тънкочревния биотоп. Ще спомена още един показател. Това е нивото на плазмалогени. Тъй като много от вас най-вероятно не са чували за плазмалогените, ще направя една интродукция. Плазмалогените това са фосфолипиди, които участват в образуването на всичките ни клетъчни мембрани. Участват и в изграждането на изключително важни органи, като сърце, бъбреци, черен дроб, ретината, мозъка, миелиновите обвивки на нервите. 22% от мазнините в човешкото тяло са изградени от плазмалогени. Осигуряват се, толкова са важни за организма, че организмът има два пътя за синтез на плазмалогени. 60% от плазмалогените се приемат чрез храната и чрез синтез се образуват в черния дроб. Но дали приемаме чрез храната мазнини, които съдържат правилни плазмалогени? Това е единият въпрос. Второ, дали синтеза на плазмалогени в черния дроб през целия ни живот върви плавно? И за да не остане организма без плазмалоген, имайки предвид ролята му за мозъка, когнитивното развитие и когнитивните функции, 40% от плазмалогените са с бактериален произход. Какво означава това? Нашата коменсиална микрофлора, нашето микробиотично ядро, лакто, бифидо, елбактерии, както и някои видове клостридии, изграждат своите клетъчни отбивки от плазмалоген. И когато завършат жизнения си цикъл и умрат, организмът ги използва за храна и те дотират себе си, давайки своя плазмалоген на нашето тяло. Тоест, нашата нормобиота работи за нас и жива, и мъртва. И нейното намаление е показател, който трябва да се следи през живота и трябва да бъде обследван и обгрижван от всеки от нас, защото това е персонализирана медицина. Няма профилактика, няма информация. Това е наистина живота, който всеки от нас трябва да прецени, че това трябва да се случи за него. Самите плазмалогени като показатели се изследват, доколкото аз знам, в Руската федерация и в Япония, където има много застаряващо население. Дори в Япония има и добавки, биологично активни добавки от плазмалоген. Но има и протокол за възстановяване на плазмалогените и той е свързан именно чрез храната. Чрез храна с мазнини, които съдържат правилни плазмалогени и чрез подкрепяне на нормобиотата, която от своя страна да ги дарява с нейните. Кога нивата намаляват? При невродегенеративни заболявания, като Алцхаймер, Паркинсон, деменция, аутизъм, психосоматични състояния, паника, атаки, тревожност и депресия. Като експерт мога да ви кажа, че когато едно дете расте с ниски нива на плазмалогени в самото детство, няма да има възможност да разгърне своите когнитивни способности. Тоест, плазмалогените са важни от първия момент на нашия живот до последния ни момент, за да бъдем себе си, да бъдем ние самите. През цялото еволюционно развитие на човека, което е почти 200 милиона години, храната е основният тригър, който спомага еволюционното развитие на микробиотата. И може да бъде използвана като нутрациологична стратегия за поддръжка на здравето на микробиотата. Искам съвсем набързо да ви направя една ретроспекция на отделните хранителни режими, които са познати. Ретроспекция от гледна точка на микробиома. Безглутеновата диета. В долната част виждате как изглежда микробно-тъкания комплекс. Епителната тъкан, имунната система и съответно слузния слой, с който показах по-горе. Безглутеновата диета.
намалено микробно разнообразие в основната пристенна микробиота. Кето диетата. Интересно защо обявена за невъзпалителна диета, като тя е на 100% възпалителна диета. Катастрофална загуба на мукозен слой, оттам на пристенна резидентна микробиота, сериозна активация на имунната система. Low FODMAP диетата, специалистите по диетика я познават, това е лечебна диета, използва се съвсем ограничително, 1-2 седмици, до възстановяване на основни щамове в микробиотата и до започване на самото лечение. Доста обрана и съответно за дълго използване неподходяща за поддръжка на нормобиотата диета. Веганската диета е диета с доста въпросителни, защото тя запазва доста добре микробния слой. Но бифидобактериите при веганската диета са в спад. Западната диета – най-голямата катастрофа за здравето на микробиома и за микробно-тъканния комплекс. Средиземноморската диета е обявена от повечето здравни организации като най-добрата диета за здравето на микробиома. И тя изглежда точно така. Това е принципа на здравословната порция. Половината от чинията, която е пред нас, трябва да съдържа зеленчуци и определени видови плодове. Те могат да бъдат с различна термична обработка. 1/4 от тарелката е за протеина. Животински, растителен, както и за ядки. Източници на някои добри плазмалогени. 1/4 от тарелката са въглехидрати с бавен гликемичен индекс. Те дават ситост, дават допълнителна енергия на организма. Това са сладките картофи, определени видове ориз, пълнозърнест и да. Искам да покажа този слайд, с който да обявя, че микробиотата ни старее, заедно с нас. Няма да влизам в подробности на слайда, но ще обърна внимание само на микробиома, как изглежда микробиотичното ядро на дългожителите, на хората, които живеят над 100 години. Тук микробиологичното ядро е показано в неговите родове, примерно актинобактерия в зелено, тук се включват бифидобактериите, за които говорим, а в оранжевата част фирмикутес, тук се включват лактобактериите. Уважаема аудитория, обърнете внимание каква грижа върху бифидобактериите трябва да полагаме за нас в развитието на нашия живот. И съответно как количеството, разбира се, това не са само бифидобактерии, това е сбора на актинобактерии, но количеството бифидобактерии с напредване на възрастта, ако искаме да запазим когнитивното си здраве, как колерира, свързва се с бифидобактериите, които поддържат детето в периода на своето развитие и на бърз растеж. Здравето на микробиома е наистина отговорност на всеки от нас. Ако всички се научим да познаваме и да дружим с нашите бактерии, които са в нас, да разбираме и тяхното желание, и тяхното влияние, което имат те върху нас, ще можем да запазим наистина себе си. Защото влиянието, което микроорганизмите имат върху нашите усещания като хора, върху чувствата ни, върху изборите ни, е огромно и не е още дори достатъчно добре осъзнато. Микробиотата влияе върху нашия избор на партньор, върху нашето усещане за живота, върху нашия избор на храна. Много от нас си мислят, че ние си избираме нещата. Голяма част от това, което се случва с нас, това, което се е случвало и ще се случи с нас, е всъщност избора на нашата микробиота. И затова, ако се грижим за нея, тя също ще се погрижи за нас. С по-добра чревна микробиота можем да бъдем не само по-хубави, да станем по-млади, а ще бъдем много по-щастливи и устойчиви на всички предизвикателства, които ни представя живота, които от гледната точка на добрата микробиота винаги са хубави.
Искам изключително много да благодаря на Университета по хранителни технологии, моята алма матер, че ми предостави тази платформа да ви въведа, доколкото е възможно в този час, само така краткото време, в малко в науката за микробиотата. Всяка отделна тенденция, всяка отделна линия, която можем да говорим, примерно репродуктивно здраве, сърдечно здраве, е наистина отделна тема, в която може много да се задълбаем, но все пак съм надявала, че най-основните принципи за развитието, работата и отношението към микробиотата съм успяла да ви ги представя. Благодаря ви за вниманието, благодаря още един път на университета и мога да отговоря на абсолютно всичките ви въпроси, защото всичко, което се случва около нас и всички традиции, които вие познавате, могат да бъдат прекрасно обяснени с микробиома. И с това, че древните хора са имали повече познания от нас, дали е било написано познание или интуиция, не мога да кажа, но те са знали. Така че е време и вече и ние да знаем. Благодаря ви. Благодаря на госпожа Даниела Любенова за интересната лекция. Най-вероятно са възникнали във вас въпроси, така че е добре да се възползваме и да дадем и да проведем дискусия. Може би аз така и казвам и думата, изкажа едно становище на мен. Това, което ми направи впечатление в лекцията, е акцента върху микрофлората на Венската черва, която дълго време беше недооценена от гледна точка на това, че тя като количество е значително по-малко като от микрофлората на дебелото черво, но от друга страна тя много лесно се променя и се подлага на различни фактори, които я правят доста динамична, което може да окаже влияние върху човешкото здраве. Връзката с продуктивността на Венската черва също. Но има два такива въпроса, макар и един да го засегнахте в презентацията. От една страна, от гледна точка на хрома теста. Интересно е сега, че всички изследвания отиват към изследване на предсказване на функционалност на микробиотата. Сега използваните биоинформатични инструменти, да го кажем, свързват най-вече генома, таксономията генетично, генома на микроорганизмите и там предсказваме чисто биоинформатично тяхната функция. Вашия подход е доста по-различен. С газохроматографския метод маса спектроскопия един вид анализирате резултата от жизнената дейност на микроорганизмите, но го анализирате в кръвта, където метаболома е универсален. Той включва както метаболити на човека, така метаболити на микробиома, така и метаболити, продиктувани от различни фактори на околната среда, които са в пробата, която анализирате. Имате ли информация как точно хрома тест може да определи точно тези метаболити, които са функционални от микробиотата? Просто дали имате информация за това как действа този тест чрез тази газохроматографски анализ? И за да взимам втори път думата, втори ми въпрос, вие добре го представяхте, го засегнахте, но все пак, за да насоча вниманието и на аудиторията на там, става ясно, че микробиотата е доста динамична структура. Променя се в хода на възрастта, в начина на хранене, в условията на околната среда и така нататък. се предлагат на всички тези уникални микробиоти, се предлагат едни и същи пробиотици. Можем ли тогава, щом е толкова специфични тая микробиота, да очакваме един и същи пробиотик, предложени на всички, които имат специфична микробиота, да окаже един и същи ефект положителен? И може ли пробиотиците да окажат дори негативен ефект в определени ситуации? Ще говоря първо на втория въпрос. Микробиотата на всеки от нас е индивидуална като пръстов отпечатък. Пак казвам, видовете и щамовете, които присъстват в постоянната микробиота, са тези, които са предадени от родителите ни, които имат някакво сходство в семейната среда, в близката семейна среда, баща, майка, баба, сестри. И
са нашия вид, те са буквално нашата изява. Когато говорим за пробиотици, всички пробиотици наистина са външни микроорганизми, които минават през детекцията на имунната система. И в зависимост от това, доколко сходството на нашата нормобиота и външния пробиотик е голямо или малко, се включва имунен отговор. Той може да бъде нищожен, е абсолютно незабележим, но винаги минават външните пробиотици, чуждите пробиотици проверка. Ако имунният отговор е много малко и незабележим, ние чувстваме, че този пробиотик ни пасва. Това е нашия пробиотик. Защото благодарение на него ние чувстваме, че стомаха ни е спокоен и нямаме никакви допълнителни, примерно някои пробиотици предизвикат подуване и така усещане, че нещо не е окей. Дори не е толкова осъзнато, колкото на шесто чувство. Затова всеки да си намери собствения пробиотик е малко като лотария. И се пробва един, пробва се друг, пробва се трети. Освен това, пробиотиците в повечето случаи вече са много комбинирани щамове. Тоест, не можеш да прецениш кой от тези щамове ти предизвиква повече, по-сериозен имунен отговор. А представете си, че имунната ви система и така или иначе е заета с нещо друго. Има някакво автоимунно заболяване, има хранителни непоносимости, има изтощение на мукозния слой, при който имунитета повече проверява и хранителни тригери, и някакви микроорганични вещества, които попадат и преминават. И през храната влиза, и през ферментираните продукти. Разбира се, влиза микроорганизми. Затова специално пробиотиците човек трябва да се подбират наистина или въз основа на познанията и анализ на микробиотичното ядро. Да, на мен ми липсват лактобактерии. Аз пък имам проблеми с двете. Аз пък трябва да нотирам само своите бифидобактерии. И съответно имам прекалено много елбактерии, прекалено много пропиони бактериум флуидинайх. Тоест, щамове на тези микроорганизми не трябва да присъстват в пробиотика. Един и същи пробиотик, колкото да е универсален, от стабилна фирма, няма да действа по един и същи начин на цялата аудитория. Ще има някакъв процент, който ще каже, да, това е моя, други ще кажат, не, аз не се чувствам добре, искам да намеря нещо друго. И обръщам внимание на едновидовите пробиотици, примерно пробиотици, които имат само лактобацилус рамозум, или само бифидобактериум адулсенсис, който се води психобиотик и се взима при проблеми с психиката, когато човек не се чувства точно, че той самия е в някакви моменти. Това са щамове, които са много добре изучени и с много добра съвместимост. И такива пробиотици са детските пробиотици. Те са доста изследвани и съответно голям процент от децата могат да имат съвместимост към този пробиотик. Но винаги имайте едно предвид, че той винаги си остава чужд. Пак ще повторя част от лекцията. Чревната микробиота се разделя на резидентна и постоянна. Пробиотика винаги остава и преминава резидентно през червата. Той не може да насели микробно-тъкания комплекс и да остане ваш. Той просто подпомага на вашите щамове да се развият достатъчно добре, за да поемат своите функции и да дадат своето благо за вашето тяло. Има проекти за развитие на аутобиотици. Това е нова дума, може би, за някои от вас. Проектите аутобиотик означава да се вземат биоптат, буквално от мукозния слой, да се види във всеки от нас какви са щамовете, видовете, прецизно да се селектират неговите собствени видове, те да се размножат, да се даде хранителна среда, да се направи аутобиотик точно за този определен човек. И тогава този аутобиотик не предизвиква имунен отговор и имунна реакция. Набързо ще кажа, че пробиотиците са живи микроорганизми, симбиотиците са комбинация, много пъти в тази комбинация имаме пребиотици, т.е. това е храна за микроорганизмите. Най-известният е инулина, споменавам за колеги, които се занимават с диетика. А също пребиотиците, това са действително фибри и някои захари, които са храна за пребиотиците. Много интересни са постбиотиците, също така се наричат и метабиотици. Те са комбинации от метаболитите, които произвеждат микроорганизмите. Тоест,
ние трябва да поемем един жив пробиотик. Той трябва да премине през стомашната бариера. Трябва да стигне до стомаха, където никой не го чака с хляб и сол. Стомахът е населен с микроорганизми, които са в конкуренция за хранителни вещества и територии. Съответно, ако успее да се развие в червата и да произведе някакви метаболити, той бързо бива унищожен, потиснат и съответно изхвърлен от организма. Точно метаболитите на пробиотика са ни необходими. Затова метабиотиците всъщност са метаболити на неживи, вече на умъртвени пробиотици, които, приемайки ги, преминават през стомашната бариера без някой да ги ограничи, влизат през стомаха и чрез епителните клетки много бързо стигат до лимфната система и кръвотока и всъщност подхранват нашия организъм с необходимите имунотриенти. Точно метаболитите се определят от метода хромотест, защото попадайки в кръвната система, метаболитите на тези микроорганизми, които в голямата си част са късоверижни масни киселини, се определят чрез газ-мас хроматографията. Тоест, анализа на тънките черва в случая определя количествено и качествено метаболитите, които в нашата кръв са произведени от пристенната микробиота, намираща се в слузния слой върху червата. Стандартът е разработен от екип от руски учени, който чрез изследване на, мисля, че 120 метаболита, на късоверижни масни киселини, чрез селекция на кой микроорганизъм, каква киселина произвежда, се определя популацията на микроорганизмите, количествено и качествено. Няма по-подробно да влизам в начина на анализ, но определянето чрез микробни маркери метода е и валидиран чрез 16 СРНК секвениране и е изключително подходящ именно за биотопа на тънките черва. Принципно хромотест и газ-мас хроматографията може да изследва чрез микробни маркери абсолютно всички мокроти и течности в тялото, включително биотопа в дебелите черва, но не чрез фецис, значи взимане на биотап от лигавицата вече на дебелите черва, защото фецис също е транзитопна микрофлора, която няма отношение трайно към здравето на човека. Може да се изследва устна кухина, може да се изследва слюнка, носоглътка, носните кухини, може да се изследва влагалище, маточната кухина, при мъжете урогениталния тракт, абсолютно всички рани и така точно мокроти, които едно човешко тяло може да изследва, но за България можем да представим само изследването на тънките черва. Но това никак не е малко, защото обърнете внимание, колеги и гости, че тънките черва са мястото, през което външния свят, т.е. храната, става наша. Когато ние приемем едно парче месо, ще дам пример с месото, нали се пак съм технология по месо, когато приемем едно парче месо, когато го смелим или го приемем смляно, когато в стомаха се обогати с тройния компонент, солна киселина, панкреатични ензими и жлъчен сок, и като хранителен химус попадне в тънките черва, то още е чуждо. То е чуждо. За да стане наше, микроорганизмите в лигавичния слой, нашата нормобиота, трябва да го ферментира, да го преработи, да извади хранителните субстракти и да ги предостави на организма, който да ги използва за своите нужди. И по този начин, контакта, който ние имаме с външния свят, площта на тънките черва е 400 квадратни метра. Това е наш, наистина, портала, през който влиза храната, в който влиза външния свят и ставаме ние, и става наш. Затова избора на храна е толкова важен, защото това, което вие изберете като храна, това всъщност сте вие. Искам да допълня и за плазмалогените, че това всъщност са мазнини. Правилният избор на мазнини, бързата фастфуда, наситените мазнини, маргарина, както го виждате, колко е твърд, колко е неестествен. По този начин стават клетъчните отбивки. Твърди, неестествени,
непропускливи и провокират всички процеси, които трябва да преминават през тях, провокират нашето здраве. Ежедневен избор на храна е ежедневен избор на здраве, на себеусещане. И ако избираме да се храним с това, което ядем без да мислим за здравето, за микробиома, всъщност ние избираме с нас да става каквото и да е. Благодаря, ако съм успяла. Кажете ми. Искам попитать ваше мнение. В Австрии предлагат трансплантацию на микробиома. Решение ли на въпроса? И да, и не. Защото, пак казах, микробиома е индивидуален отпечатък на всеки от нас. При всички варианти на трансплантация, дали е на за фекален микробиом, трансплантация. За фекалната знам, това така, при всички трансплантации е много важен е донор. Ако този донор е вашата майка, бих казала, че да, би могло да има ефект. Или близък човек от семейството, например брат, сестра. И то задължително при предварително изследване и не само на микробни маркери, обстойно изследване, здравословно състояние, генетика на двамата души. Но ако е случайен донор, категорично не. Значи има смисъл, като направят нещо хроматест и съберат за цялата твоя флора, който на теб трябва. Или не? Така, освен хроматест, трябва да се направи цялостно изследване на човек. Обследване на всички възможни дефицити в тялото, които може да има. Които могат да не са само микробиоми, които могат да бъдат минерали, могат да бъдат различни буквално хранителни дефицити. И с помощта на хроматест, с помощта на допълнителни изследвания, на сваляне на здравословната анамнеза, може да се прецени доколко този човек е готов да бъде донор на друг човек на микробиота. Защото дори видово да се определят, че да, тук имаме тези представители, те може сами по себе си да са несъвместими. Аз имам наблюдения за фекална микробиота трансплантация в случаи, в които хора, които имат влошено здравословно състояние, обикновено това е аутизма, са правили фекални трансплантации, в случаи, в които ситуацията, болестта се влошава. Защото най-важен е избора на донора, а той трябва да бъде в областта на семейството. И като става въпрос за семейство и за донор на микробиота, целувката е донор на микробиота. И когато, уважаеми млади хора, погледнете един човек и изведнъж ви се прииска да го целуните, това не е ваше желание. Вашата микробиота е видяла нещо в този човек, което е липсвало и тя иска да го вземе, за да се обогати. И обратно, ако видите човек, който е прекрасен, изглежда като вашия идеал, но просто не вие, така някак си не вътегли към него. Това е също, вашата микробиота вижда в него нещо опасно и се опитва да го избута. Да. Това доказано ли е? Така черно на бяло с някаква точна статистика не е доказано. В сферата на микробиотата всичко е условно, защото доказателствата нямаме достатъчно методология да го докажем. Но има сериозни публикации на сериозни автори, които го твърдят и аз, така, доверявайки се на тези автори, го споделям и с вас. Защото съм чела публикации за микробиомния облак, който е около нас и който е свързан и с така наречените аури, чакри, квантовата физика, излъчването, насочването на мисли, сбъдването на желания чрез пожелания. Всичко това има привкус към микробиотата. И така, има случаи, те не са много за разказване, например, на всички традиции, които са, ще го кажа, 40 дена след кончина. Те не са на празно, защото 40 дена казваме душата, а всъщност и микробиома е още тук. Той е още в стаята и в мястото, където е бил човек. Примерно ще
кажа, в църквата, доста ритуали църковни, не само православната и католическата, но и в световните там, религиозни общности, музиката, отношението, което хората имат събирайки се в тези зали, това влияе на микробиомния облак. Когато всички сме отишли в едно място с една идея да научим нещо, да се покаяме или пък да се почувстваме по определен начин, ние си го придаваме един на друг. Там всички някак си ставаме по-добри, примерно в една църква по време на една литургия. И тук има също микробиомен привкус. Трудно е за възприятие и сигурно ви е напълно много. Да, няма черно на бяло доказателство, но действително е така. И що се отнася до микробиом, много пъти в едно семейство се вижда и разбирателството в семейството, защото обмяната на микроорганизми между членовете на семейството, между мъж и жена, които се обичат, и обратно мъж и жена, които отношенията не са много, много добри, те в един момент се разделят, т.е. микробиомите им стават напълно различни. Аз съм виждала микробиоми на хора, които са едно семейство. Сходството е огромно, т.е. някой път се чува, защо да правят всичките тестове? В смисъл, аз от жената мога да видя и на детето, мога да видя и на мъжа, т.е. има много голямо сходство. Да, има и различие, но основните неща. И обратно, виждала съм тестове на семейство, които все едно не са заедно. Те просто така фигурират като семейни единица, но нищо между тях не показва някакво съгласие, някакъв наистина съвместен живот. И ако казваме, че за да разбереш един човек, виж какви са приятелите му, това също не е напразно казано. Ако казваме, че развитието на едно дете започва първите 7 години, това също не е напразно, защото втория блик на микробиома, който е така до обогатяване на колекцията, е до първите 7 години. И следващ момент е пубертет, който също има огромна промяна на микробиома. И ако говорим за възрастните хора, така, за зрелите хора, айде да не са възрастни, има два момента, в които всеки трябва да изследва своя микробиом. Единия, да, чрез хромотест. Говорим за тънкочревния микробиом. Това е 40-45 години, когато благодарение на показателите могат да се видят начална фаза на метаболитни заболявания, които от своя страна да доведат до дебюта и на други заболявания. И тези от дисбиоза може да се излезе. И един от начините, по които може да се излезе, е чрез храната, чрез хранителното осъзнаване. Втория момент е 60-65 години, когато могат да се профилактират неврологичните заболявания с напредването на възрастта. Особено ако в семейството има генетика. Има хора с Паркинсон, с Алцхаймер, с деменция. Тогава нивото на плазмогените, за които говорих на предпоследна страница, ако е ниско, трябва да бъде пак чрез хранителни режими и чрез съответни добавки повишавано и да стане като стил на живот, за да може дори генетично предразположения, епигенетично да не се включи това заболяване в по-напреднала възраст. Може би много бързо така с галоп преминах през втория геном, но основни епигенетични предключватели не можем да махнем генетиката. Хубаво или лошо, ние носим в себе си и добри и лоши гени, но чрез епигенетиката можем да позволим дали тези гени да бъдат включени, да имат изява експресия или да си останат в спяща форма. И микробиомът е посредника и включването на тия гени, а самия микробиом се контролира от храненето. Тоест линията избор на стил на живот, начин на хранене, поддръжка на микробиома и генетичната експресия, а оттам изгледа и усещането на здраве на цялото тяло е доказано прямо. И ако тръгнем да гледаме само в едната част на нещата, без да видим цялото цяло, тогава липсват части от пъзела. Микробиома на тънките черва е огромна част от пъзела, който много хора просто не знаят, че тази частица липсва. И затова и хора, които имат хронични заболявания, които вече не знаят къде да отидат и какво да правят, това е една от липсващите частици. Именно какво се случва с микробиома.
Скоро имам случаи на хора, които са млади, здрави, които просто правят изследване, за да видят какво се случва с тях. Чисто любопитство за живота ни, как ще тръгне, какво мога да направя. Да, има малки наченки на дисбиоз, които са вследствие на храненето, които в момента, в който хранителният режим или се мине на средиземноморската диета трябва да стане стил на живот на всяко семейство. Това е начинът да живеем. И посочвайки тарелката, тук не съм посочил, че тук може да има и гозби. Тук се включва супата със съответната гарнитура. Пак ще кажа за храненето, защото все пак съм в университет по хранителни технологии. Поглеждайки всеки път това, което е пред вас за хранене, млади хора, за вас е изключително важно, защото се храните от заведения за бързо хранене. Трябва да видите кой цвят липсва. Храната трябва да бъде цветна и трябва да има всички цветове. Ако няма зеленото, трябва да го добавите. Ако няма червеното, трябва да го добавите. Ако няма черното, трябва да сложите една маслина и да го добавите. Храната трябва да бъде сезонна. Кажете ми, кой е ял на времето домати целогодишно? Домата от юни до септември консервния. През зимата се ядат само ако някой си е направил зимнина и съответно ликопена се е превърнал от една форма в друга форма при консервирането на домати. Кой е ял краставица целогодишно на Нова година или на Нова година, съответно през лятото, май месец грозде или пък на Нова година диня? Това е нонсенс за микробиота. Нашия микробиом еволюционно се е изградил в липси, в недоимък. Затова зимата се яде зимна храна, тук наблизо расла, наблизо пасла. А съответно през лятото си позволяваме череши, когато е сезон на черешите, и плодове, когато е сезон на плодовете и така нататък. Защото микробиома не обича сладко. Той не обича дори фруктоза, камо ли за глюкоза. Какво да говорим за въглехидратите, там сладки пасти и така нататък. Това не значи, че не може да се консумират. Това значи, че не трябва да се прекалява с тяхната консумация. И фибрите. Айде да си дойдем на най-интересната тема. Племена, които са дълговечни, дългожители, просто ми идва на руски някакси, дълголетни, да. Има изследване тяхния рацион, тяхния порцион. Консумират по 100 грама суха фибра на ден. Който от нас, ако го изконсумира тази фибра, няма да се събуди. Или ще се събуди в гастроентерологията. Тоест, правилното количество фибри, които всеки човек здрав, достигнал пълен ръст, трябва да консумира, са 30-35 грама за жените и 40-45 до 50 грама за мъжете суха фибра. Една шопска салата съдържа 2-3 до 5 грама фибри. Колко шопски салати трябва да изяда, за да станат 30? Затова храната ни е толкова бедна от към фибри, от към нутриенти, буквално, че изделия и моркови и въобще да ръваме по цял ден като зайци няма да си набавим необходимата нужда. За съжаление е така. И затова фибрите трябва да се взимат като биологично активни добавки. И това, което мога да препоръчам, най-лесният начин е: купете си една колекция от фибри, прочетете малко за тях, кои са водоразтворими, кои не са водоразтворими, кои са целулоза и си ги теглете. Днеска ще си притегля 5 грама от това, 10 грама от това, 10 грама и ще си ги изям през целия ден. Във всяка храна. Инулина може да се разтваря в чая, лененото семе да се сложи върху салатата, фуска може да се сложи в някакво кисело мляко и така нататък. Като се свършат, се взимат други. Супата може да се сложи бамбукова фибра, използва се в месопроизводството с тонови. Вие се консумирате, просто не знаете. Така че и въпросът е решен. 15-12 грама за децата, в зависимост от това на каква възраст е. И се започва по-малко. Микробиома иска да се тренира. Той е много благодатен, когато му дадете това, което той иска. Но не захар, не фруктоза. Фруктозата да се ядем от май до септември, когато растат сладките плодове. През зимата отиваме сложни въглехидрати, лилави картофки, сладки картофки. Да, консумирайте фибри, теглете си ги и постепенно. Номерът е в постепенно. Всеки ден по 1 грамче отгоре и не пропускайте. Това е
изключително важно, за да се развие вашия микробиом. И още нещо, микробното разнообразие е свързано с разнообразието на храната. Всички от вас, които водят домакинство и има покупки, купуват хранителни продукти, направете си списък и вижте за 2 седмици колко хранителни продукти сте купили. 20 ли са, 25 ли са, 30 ли са, минимално количество. И всички купуваме едно и също. Аз балдо, че бързо ми се сварява, аз обичам това сиренце, аз яйцата от близкия магазин. Всеки път, когато отивате на покупка, трябва да вземете храна, която сега не сте консумирали. Било то зеленчук, или друг вид ориз, или друг вид боб, или друг вид месо. Колко вида меса има, колко вида зеленчуци, няма дори да ги изреждам. За да има разнообразие на храната. А между 2 и 3 години детето трябва да е опитало всичко. Не значи, че трябва да го ява, трябва да го е опитал. И омар, и хайвер, и каквото ви дойде на ум. Защото, опитвайки го, имунната система на детето вече се е срещнала с тази храна и след време тя няма да предизвиква толкова сериозно имунно възприятие, такъв тригер, такава непоносимост. Хранителните непоносимости са бич. И в университета по хранителна технология моя апел е огромно внимание студентите и в образователната програма да се обръща върху отключването на хранителни непоносимости, като те са основно 4. Лактозна, няма да я показвам хромотест, че много ще стане. Тестът показва и отключени някои непоносимости, защото всъщност те са микроорганизмите се развиват при такива непоносимости в дисбаланс. Така, лактозна може да бъде проверена още при самото раждане. Глутенова непоносимост. Все повече хора се притесняват и намират в себе си непоносимост към глутен. Хистаминовата непоносимост. Бич. Почти нищо не може да се яде, винаги има кожни изяви, така проблеми. Буквално забравих четвъртата. Лектинова непоносимост. Тя е по-малко известна, по-малко хора са чули. Но искам да кажа, глутеновата непоносимост. Сами си я докарваме до главите. Защото съвременните технологии са направили брашното, бялото брашно, почти с 50% глутен. Човек от 12 000 години използва брашно, но се използва дивите брашна, двузърнестия, едрозърнестия лимис, в който глутенът е до 20%. Той е друг вид глутен. Самите глутени са различни видове. Консумирайте пълнозърнест хляб с квас. Хлебната мая е един от бичовете, които за мен е здравна система, научна общност, която се занимава с подобна наука, трябва да има течение, да има не мога да намеря думата, хора, които да искат забраната на сухата мая. Това са дрожди, това са растителни, дървесни дрожди, които няма толерантност в нашия организъм, които спомагат за развитието на кандида. Повярвайте ми, може би всеки 4 или 5 човек е ходеща гъба, а трябва човек да е ходеща бактерия, защото бактериите са всъщност нашата микробиота. Така че храната, хляб с квас. Да. Искам да питам нещо, но да си Всъщност да върши. Хляба с квас. Да, точно по този въпрос, тъй като казахте, че пробиотиците, които се продават, всеки трябва да си ги напасне спрямо на себе си. Да си научи своя пробиотик, който да се чувства. Споменахте, че много от бактериите, към които ние се стремим да ги приемаме, могат да ни навредят спрямо следването. Може ли да дадете мнение за естествено ферментираните храни? Кисело зеле, комбуча, кефир, кисело мляко, могат ли те да ни навредят по някакъв начин? Или са така за широката аудитория, няма проблем да ги консумираме, можем да се стремим фибри също съдържа. Ферментираните продукти са нашето богатство. Българската кухня и българските традиции са изключително богати на ферментирани продукти и тяхната консумация е напълно безопасна. Но ако в случая някои хора развият ферментативна дисбиоза или пропионно-кисела дисбиоза, временно тези продукти трябва да бъдат ограничени. Защото самите хора, когато консумират туршийка, ще чувстват подуване и дискомфорт. Тоест това е много индивидуално. За съм българското кисело мляко и за всички ферментирани продукти. Но
При състояние на дисбиоза това състояние трябва да се преодолее и съответно тези продукти да се върнат в менюто. Така че да, ферментирайте, консумирайте ферментирани продукти. Може да се питам, след Да. 50 годишна възраст, на какъв период на време трябва да се приемат пробиотици? Пробиотик е добре да се приема винаги, когато има антибиотично лечение, както и на курсове 2-3 пъти в годината, като профилактика. И по принцип при остри вирусни инфекции също е добре да се приемат пробиотици, защото е доказано, че вирусните инфекции намалят лактобактериите на 50% още в първите няколко години на развитие на заболяването. Така че в такива случаи лактобактериите са препоръчителни. Също искам да кажа, че когато се лети с самолет, лактобактериите не обичат полети и също спадат на 50%. Така че когато летите с самолет, ни пробиотици с лактобактерии се вземете и преди и след полета, за да сте сигурни, че всичко ще е наред, защото лактобактериите са свързани с имунитета. В тази връзка да споделите насоки за микробиома и многото изкуствени неща в храната. Много тежки метали, много телата на хората, много синтетични консерванти, цветители, емулгатори. Насоката в случая. Насоката в случая е естествена храна. Микробиома не обича преработени продукти. Не обича преработени продукти. Хранителната промишленост, която създава толкова много, за съжаление. Темата е така, няма да влизам в нея, защото като технолог съм доста добре запозната с какво се ползва, но гледайте да ползвате натурална храна. Тоест това, което е в кутийка, това, което е в пакетче, което трябва да прочетете, за да разберете какво има вътре, това не е храната за микробиома. Колкото повече храната е преработена, колкото повече етапи на преработка е преминала, толкова повече тя става наистина мъртва за микробиома. Дори в някакъв случай не е подходяща. Но нашия черен дроб е невероятен детоксикатор. Ако поддържаме неговата функция, нито една отрова не трябва да ни, съответно, така, като консервант не трябва да ни плаши. Също така има микрофлора, която успява да утилизира и тежки метали, дори и пластмаса. Затова има случаи в моята практика на доклади от хроматест, когато виждам актиномицети, които показват повишено наличие на пластика в ежедневието. Примерно пият са води от много пластмасови шишета, пластмасови чаши, ядеса в пластмасови съдове. И влизането на тази микроскопична микропластмаса в организма, което доста така се говори по тия теми в социалните мрежи, актиномицетите се разрастват, защото те я консумират. Но от друга страна това не е нашата норма флора, така че прекомерното разрастване на актиномицети не е желателно. Тоест, естествено, най-добре е да е стъкло, керамика или дървени съдове са по-добре. Искате ли да питате? Аз искам да попитам, вече говорим за пребиотиците. Може ли да обърнем внимание на постбиотиците? Тоест, дали са по-добрия вариант от самите Да, ще ви кажа. Може ли постбиотика да се вложи в изделие, което би превърнал тази храна, този продукт в функционална храна и може да замести пробиотика? Да, може би и като допълнение към въпроса, какво ви е мнението за специализираните храни, които се произвеждат, в които има и фибри, има функционални храни, в които има постбиотици? Ще кажа. Постбиотиците са чудесни за кратко време. Тоест, даваме метаболити на организма и за бързо възстановяване. Много добре е да се ползват, когато има когато имаме доказана липса в микробиотичното ядро, защото собствената норма биота се възстановява много бавно. Докато постбиотика ще даде една сила напред на самия организъм. Също така, когато имаме болестно състояние, почти винаги се започва с метабиотици или постбиотици, което е едно и също. Но те не трябва да се приемат повече от 20 дена, 20-25 дена, така максимум, защото собствената норма биота почва да ни произвежда метабиотици, т.е. организма ги получава на готово. Т.е. това е един старт, но след това се продължава с про и пребиотици.
Функционалните храни, първо да кажа за функционални храни, в които има комплекс от пребиотици. Да, комплексите са прекрасни, защото всичко е вътре и с една-две лъжички си набавяте ситуацията. Но ако има някаква непоносимост, някакъв дисбаланс, примерно инолина може да предизвика подуване. Много хора не могат да приемат пробиотик, казват, той не ми действа, ама не могат да оценят, че всъщност реакцията е на инолина, който е в самата комбинация. И тогава трябва да се ползва чистия продукт, да не се взимат комбинирани. От друга страна, при състояние здраве, комбинираните функционални храни с пребиотици са много удобни, особено ако комбинацията е успешна и така, добре направена. Биотик, аз точно това е самият биотик, може ли да се използва като функционална храна? Тоест, трябва ли да се определи определен срок на прием, след като вие казвате сега 20 дни? Да, не може да се приеме като функционална храна, защото той де-факто не е храна. И пак казвам, максимум 20 дни може да се дотира организма с метаболити, нали, от метабиотика, докато започне сам да си ги произвежда. Защото все едно непрекъснато му даваме това, което нормобиотика трябва да произведе. А идеята е да подпомогнем нормобиотика, а тя от своя страна да подпомогне организма. Това е по-правилният ход. Но използваме метабиотика и постбиотика за началния старт, примерно, когато видя, че едно микробиотично ядро на определен човек, който е направил анализ, защото има проблем, е в недоимък на определени, да кажем, лакто- и бифидобактерии, има комбинирани метабиотици, които имат лизати и метаболити на лакто- и бифидобактерии, като начален старт се започва с това. Но това е само в самото начало. Първите една-две, да кажем, максимум 3 седмици. После се минава на пробиотици. И през този период трябва да се възстанови микробиотичното ядро и по-скоро слузния слой, в който микробиотичното само да се разпространи собствената наша микробиота. Много пъти в функционалните продукти вече аз самата виждам, че има метабиотици и смятам, че това е много добър ход на производителите, защото ако са живи, микроорганизмите предизвикват имунен отговор. Примерно аз използвам спрей за нос и за гърло, който е антивирусен и в който има метабиотици. Има вирус, има повишено бактериално присъствие, неизвестно какво в лигавичния слой и ако имунната система така или иначе е активирана и ако се направи спрей с пробиотик, реакцията може да бъде до много ми е добре или просто взрив, примерно в областта на мускулската. Докато метабиотика като продукт на живия пробиотик е много по-щадящ и преминавайки през слузния слой, през мембраните, веднага отива в кръвотока и всъщност действа като помощно средство. Така че аз съм за комбинирани продукти, в които има метабиотици. И те обикновено са бифидоилното бактерии на тази комбинация. Явно лекцията предизвика голям интерес предвид и активността на аудиторията. Надявам се, че ще поканим Даниела Любинова и на втора такава лекция. И аз се надявам. Искам да ви връча един сертификат за проведена лекция. Много благодаря. Не очаквам. За нас беше... да представите някакъв нов иновативен продукт, свързан с анализа на микробиота. И аз ви благодаря с удоволствие. Приятен ден на всички млади хора. Благодаря и на вас.